Добре, нека се потопим в същината на една от най-влиятелните духовни книги на нашето време «Силата на настоящето» от Екхарт Толе. Ще се опитаме да дестилираме основното й послание, а именно как да се освободим от страданието, като избягаме от нещо, което дори не подозираме, че ни държи в плен – затворът на собствения ни ум. Всичко започва с един съвсем прост, но изключително дълбок въпрос. Този въпрос е отправната точка за едно пътешествие, което не води навън, към света, а навътре, към едно пространство, което често, ама наистина често, пренебрегваме. Торе започва с една много силна притча. Представете си един просяк, който повече от 30 години седи на една стара кутия и проси. Той изобщо не подозира какво има в нея. Един ден минава непознат и го пита: «Хей, а поглеждал ли си някога какво има в тази кутия?» Просякът, малко изненадан, я отваря и остава без думи. Оказва се, че през цялото това време е седял върху кутия, пълна с злато. Тази история всъщност е метафора за всички нас. Оказва се, че тази кутия с злато е нашата истинска природа, нашето най-дълбоко аз. Но повечето от нас живеят досущ като онзи просяк, без изобщо да осъзнават вътрешното си богатство, просто защото са затворени. Затворени в затвора на собствените си мисли. И ето го ключовият момент – същината на проблема. Според Толе, ние правим една фундаментална грешка. Вярваме, че ние сме нашият ум. Че този непрестанен поток от мисли, коментари и преценки в главата ни определя кои сме. Точно това отъждествяване създава един фалшив аз, който ни държи здраво в капана на страданието. Добре, тогава какво е това съкровище, което пропускаме? Толе го нарича битие. И това не е нещо, което може да се разбере с ума. Съвсем не. Това е онова дълбоко, тихо усещане за съществуване, което е отвъд мислите, отвъд формите. Това е нашата истинска, неподправена същност. А кой е тъмничария в този ментален затвор? Ами да, познахте. Егото. Това не е истинското ни аз. То е просто една конструкция на ума, която се поддържа жива чрез непрестанно мислене за миналото и бъдещето. Егото се храни от проблеми, от конфликти, от драма, защото само така може да съществува. Тук е много важно да се направи едно ключово разграничение. Толкова често бъркаме мисленето с съзнанието. А всъщност мисленето е само мъничка част от съзнанието. Представете си го така. Съзнанието е огромен, дълбок океан, а мислите са просто малки вълнички на повърхността. Проблемът идва, когато започнем да се идентифицираме само с тези вълнички и забравим за целия океан. И сякаш егото не е достатъчно, в този затвор има и друг обитател – болковото тяло. Какво е това? Ами това е съвкупността от цялата емоционална болка от миналото, която не е била напълно изживяна, приета и освободена. То просто дреме в нас и периодично се събужда, за да се храни с още болка, като привлича или създава негативни ситуации в живота ни. Добре, звучи малко мрачно, нали? Затвор на ума, его, болково тяло. Но има ли изход? Възможно ли е изобщо да се избяга от този затвор? Самия автор е живото доказателство, че е възможно. Неговата история не е просто теория, а дълбоко лично преживяване на пълна трансформация. Представете си една нощ на самия ръб на отчаянието, Толе стига до прозрение, което променя абсолютно всичко. В главата му се върти мисълта: не мога да живея повече със себе си. И изведнъж го поразява. Ако има аз и има себе си, с което този аз не може да живее, значи трябва да са две отделни неща. Това себе си е било фалшивия, създаден от ума аз. В мига на това осъзнаване, целият този страдащ аз просто рухва. И остава само чистото съзнание, наблюдателят, неговата истинска природа. Историята на Толе е наистина вдъхновяваща. Но какъв е практическият път към тази свобода за всички останали? Методът, оказва се, е измамно прост, но в същото време изключително мощен. И така, стигаме до централния въпрос, нали? Въпросът, който всеки си задава. Как да спрем този непрестанен шум в главата, този вътрешен коментатор, който причинява толкова много страдание? Първата и най-важна стъпка е едно просто осъзнаване. Осъзнаването, че ние не сме гласът в главата си. Ние сме този, който го чува.
Това просто разграничаване, тази малка крачка назад, е началото на цялото освобождение. Ето и каква е самата практика. Започнете да слушате мислите си така, сякаш слушате нечий чужд разговор. Просто бъдете неутрален свидетел. Без да съдите, без да анализирате. Когато правите това, вие създавате дистанция. Вече не сте напълно погълнати от мисълта. Вие сте съзнанието зад нея. И точно това, просто наблюдение, започва да отнема силата на ума. И какво се случва, когато тази практика стане част от живота? Ами започваме да осъзнаваме една много по-дълбока реалност. Реалност, която винаги е била тук, но просто е била засеншена от непрестанния шум на ума. Ето това е резултатът от освобождението. Всички онези неща, които наистина търсим в живота – любов, радост, мир, креативност – те не идват от мисленето, не, те извират от онова дълбоко, тихо пространство на битието, точно когато умът е спокоен. Те са нашето естествено състояние. Този цитат е просто брилянтен. Той обяснява защо сме в капан. Егото живее или в миналото, чрез спомени и съжаления, или в бъдещето, чрез тревоги и очаквания. То просто не може да оцелее в настоящия момент. А изходът от затвора не е в някой друг коридор на времето. Вратата е винаги тук. Винаги сега. Това може да звучи малко стряскащо. Да умреш преди смъртта. Но тук не става дума за физическа смърт. Става дума да позволим на фалшивия, създаден от ума аз, егото, да се разтвори, докато все още сме живи. И когато това се случи, откриваме онази част от нас, която е вечна и неунищожима. Нашето истинско битие. И така, кръгът се затваря. Връщаме се отново към притчата за просяка. Тя не е просто история. Тя е въпрос, който е отправен към всеки един от нас. Вместо да търсим удовлетворение и богатство навън, може би е време да погледнем към това, върху което седим през цялото това време. Какво съкровище чака да бъде открито?